Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал Илана Арт Дизайн. Вчера се свързаха с нас наши клиенти, които поискаха да направим декор за добре дошъл у дома. Малкият и прекрасен Алек се е родил и трябва да му направим едно подобаващо посрещане в къщи. Всичко, което ще видите в декорацията, може и вие сами да закупите и реално да украсите, ако имате едно подобно прекрасно събитие. Именно поради това реших да снимам набързо това видео, тъй като клиентите ни се свързаха вчера с нас и трябва за 2 дни да реагираме и да декорираме. Ще ходим в Пловдив, ще ви покажа крайния резултат. Сега ще загадна как ще направим подготовката за партито. Имаме един сладък мечок. Ще сложим още един. Ще ползваме статив. Поръчали сме си надпис "Добре дошъл у дома, Алек". Вие също може да си поръчате от интернет надпис, банер, каквото прецените, ако смятате, че нямате техническото време да ходите до рекламна къща. Също така имаме и нашумялите кутии с балони, на които пише "Бейбе". Клиентът ни е заръчал да направим светло-синьо с бяло. Така че това ще видите в декора. Ще надуем няколко балона, ще подготвим кутиите за бебешкото парти и ще видите как ще поставим декора. Едната от кутиите е готова. Бързам да ви кажа, че тези кутии може да поръчате от много сайтове. Изпишете кутия Baby и ще видите, че излизат на най-различни места. На повечето сайтове варират от 25 до 40 лева. Много голяма част от декорите при нас са и за еднократна употреба, тъй като това е изработено от обикновен картон. Реално много лесно може да бъде счупено или наранено. Ще надуем няколко балона, ще напълним кутията и ще покажа останалите неща, които може и вие да ползвате. Продължавам да надувам балони, ще наредя и 4-те кутии. Ще видите как седи в завършен вариант. Имайте предвид, че всичко, което виждате, може и сами да изпълните, като материалите са изключително достъпни и може бързо и лесно да поръчате по интернет. Хайде да видим как точно ще поставим декора. Хареса ли ви? Нищо особено, става много бързо и лесно, но за сметка на това имате едни прекрасни снимки и спомени от, може би, един от най-хубавите моменти в живота на всеки един. Ако решите, абонирайте се за канала. Ако не, гледайте просто нашите видеа и не забравяйте, пишете ми какво ще ви бъде полезно и коя част от нашата работа бихте искали да гледате в YouTube канала ни. Чао, до скоро!